И здравейте хора, аз съм Васко и днес ще гледам в YouTube, защото е почти 9 часа. 9 часа. Хайде бързо започвам си направо. Тук понякога ме спират клиповете. Ай, по-бързо. Те са тук. Може... Прот май да идват към Може мене. на здравей автор серия да да гледам клипове, може играта 70 точки и ми се махне редовен. надежда да имам да го намеря в Замунда. Това ти казвам. Реално, не знам като цяло. Той е просто опция, която я сложих, да я знам. Не знам много за какво би било на някой човек. Тук се го щупиля. Окей. Хора, само един път съм читвал на Майнкрафт. 2 пъти. Да, може би не искам да ходя си още там. 4 пъти. 6 пъти. Обаче ми се иска да отида до центъра. И хора, ако ме питате колко клипа съм направил около 10-11. Да. Вярно е. Ако съм направил около толкова... Вярно е. Ко? Добре. Айде, your egg. Половин година не съм правил клипа. Разбиха ти яйцето. Не трябва да умирам сега. Мога да активирам диамантеното. Сега трябва да го играя яка кокошка. Не заспа да направя един клип. Че да не го кача в YouTube. Започнаха да го правят това нещо. Ако успе да го кача в YouTube, те е просто... И... буквално... Това ще бъде гасово. Ако сте гледали клипчето Малката Вена, където със ония комп, там някъде, нали, защото имаше такива коментари, че аз тогава съм бил на 2 години, примерно, нали, нормално да не сте знаели за тези хора. И тогава хората започваха това, което и ние започваме сега в България, да се пробваме и го развиваме това нещо. Сега тези хора, тогава им задаваха всички въпроси, какво ще правиш, нали? Как смяташ? Тези хора ще не го мислят това нещо, защото това е, когато имаш една работа, ти си имаш, когато ти скарваш достатъчно като за една работа по-скоро, ти си едно с една работа. Аз си едно да почне някъде да бачкам някой магазин, примерно на каста да почна да бачкам. Какво ми гарантира, че имам пенсия, че работя? Аз мисля, след един месец мога махнат. А не след и пак да не се намеря работа 2 години, примерно. Знам ли? Има наистина супер много неща за говорене и аз мога да говоря деца до утре по тази тема, само че като цяло хората не ги интересува. Много са малко тези, които явно като теб ги интересува, а повечето просто са от някакъв чист хейт или завист, нали, го казват да се заяждат по някакъв начин да стои нещо и казват, ми намери се работа тогава. Хора, има си начини. Свят, обаче не на чист. Първо трябва хората да го разберат, че няма нищо против човек да изкарва пари от това. Да ти е хубаво. В смисъл, не е нужно, когато изкарваш пари, да се мъчиш и да ти е гадно да ходиш на работа. Мина 2 дена ще ви го покажа. Ако мина 2 дена не. На PewDiePie, кой си мислиш, му е гадно? PewDiePie почва да прави клипове. Такъв кеф да се снима клипчета, защото той започва, защото го кефи, както и аз съм правил клипчета, защото ме кефят. Човека в момента си прави милиони. И не е чак толкова смешно. Shadowhex е направо... Хора! Един мой приятел, ако е правил клипове, качва в YouTube,